Два пъти в рамките на ден ГЕРБ отказа на промяната нови преговори. Първият път още преди да бъдат поканени на такива. Нали не размислите, че моето влияние върху избирателите, върху нашите симпатизанти е безгранично и в неделя ще кажат не и днес каза се върне, ще кажа, не, дайте от начало. Последва и официалната покана от ППДБ, произнесена от парламентарната трибуна и разпространена писмено, на което ГЕРБ също отговори в писмен вид, дълга позиция с категорично заключение. Ние няма да участваме в опити за съставяне на правителство с втори и трети мандат. Според ГЕРБ, преговорите се провалили, защото промяната се държали нахално. Подобно на Борисов, Пеевски също обвини ППДБ за провалената ротация. ППДБ изчерпаха всички възможности да не се отиде на избори, просто те не трябваше да прекаляват с исканията си, които са несъразмерни на тяхната тежест. След като в хода на преговорите Борисов многократно уверяваше, че решенията се взимат от Мария Габриел, днес той разказа, че сам е нанасял корекции по проекто състава на Министерския съвет. За една от тях настоявал друг бивш премиер Иван Костов. Собственоръчно подчертаха Асен Василев, че остава и е най-важният човек в кабинета. Първи компромис с Асен Василев. След това собственоръчно зачертах Христо Гаджев и написах Тагарев, така както ме помоли Иван Костов, заради Атлантическия съвет. Собственоръчно задрасках Жечо Станков и написах Румен Радев, така както искат. А чашата преляла, защото след рокадите, които Борисов нарича компромиси, промяната поискали и МВР. За рокадата във вътрешното министерство, оттам го убеждавали и с чужда помощ, твърди Борисов. Започва телефон. Нещо действително излагащо България. Защото започват уважавани хора, включително от държави, не членки на Европейския съюз, но поради голямото ми уважение към тези хора, няма да ги спомена имена, да се обаждат от името на господин Петков, да ме натисне за външния министър, вътрешния министър. А за ДПС изходът от ситуацията са избори. Най-смешно бъде, ако в кампанията се отричаме един от други. Стигнали се до трети мандат и бъде ли връчен той на ДПС, Пеевски подчерта, че правителство няма да се сформира. За новините ОНР Теодор Лазаров.